Произвеждаме безвреден прах за пране и прах за съдове в България. И сега може да спестите до 22% в сайта ни. Но намалението дори не е най-важното. Освен, че спестявате пари, подкрепяте и българското производство. Освен това, се грижите и за здравето си. И ще ви покажа точно как. Аз съм Димитър. Това е нашия малък цех в град Карлово, където правим нюанс. Безвредни почистващи продукти. Това са нашите първи два продукта. Прах за пране и прах за съдомиялка. Нашият химик-технолог премахна доказано вредните съставки и ги замени с напълно безвредни алтернативи, които вършат дори по-добра работа. Използваме ензими, кислородна белина, натриев карбонат и много други съставки, които са напълно безвредни и доказано чистят. Пакетите са толкова компактни, защото премахнахме всички излишни пълнители и оставихме само активните съставки, които реално вършат работата. Цъкнете на линка под рекламата и вземете първите си кутии с намаление.